Ставаш на 18-20, излизаш на пазара и търсиш това, което си гледал цял живот в къщи, защото смяташ, че тези взаимоотношения са нормални. Тоест си привлечен към лудите жени, тези, които създават излишна драма и имат много близки до твоите проблеми. До някое време всичко е наред. Връзката е интересна и страстна, все пак тя е луда. Но по едно време става ужасно и нетърпимо. В най-добрия случай се махаш от тази връзка и влизаш в нова с нормално, адекватно момиче. Но тази връзка е скучна и решаваш отново да търсиш тръпката с някоя луда и така се въртиш до безкрай, докато не осъзнаеш проблемите си и не ги решиш. Днес ще коментирам една много често срещана тема, а именно защо повечето мъже избират и стоят с неподходящите жени. Това е лошо не само за мъжете, но и за жените и за обществото като цяло. Нека да видим. За жалост ще започна с това, че мъжете в днешно време са изключително слаби. Най-вече по-младите, тези на около 20. И аз съм бил от другата страна, и аз съм правил грешки и глупости, но чак толкова неадекватен не съм бил. И не става дума само за тема връзки и взаимоотношения. Често ми се случва някой да ми напише въпрос или роман в Instagram, въпреки че аз ясно съм написал в описанието на всеки клип, че при по-дълъг казус се пише имейл, който аз коментирам. Най-малкото, ако си сериозен човек и искаш да се учиш, си гледал всички клипове или повечето клипове и си видял много имейли от зрители, които аз коментирам. Но естествено, повечето мъже търсят бързото решение. Какво ще гледат тук 200-300 клипа и то по 10-15 пъти, за да ги разберат? Добре, написали са нещо по Instagram и аз отговарям набързо или ги препращам към съответния клип. Но те продължават да задават въпроси. Въпреки че от 5 години, кажи речи, всяка седмица качвам ново видео, т.е. давам от моето собствено време. И цялата информация е тук. Какво повече искаш да ти дам? Но нашия иска, ако може да му разкажа всичко по чат в Instagram, защото съм безделник като него. А когато кажа, че за да коментирам по-детайлно дадения казус трябва да се напише имейл, има хитреци, които ме молят да ми звъннат за 2 минути по Instagram. Аз ще си говоря с някой си, естествено не 2 минути в мой работен или почивен ден, и той смята, че е нормално да го изисква от мен. За мен това говори, че повечето мъже, най-вече по-младите, не могат или не искат да напишат 2-3 параграфа структуриран текст с най-важното, да го направят лесно за мен. Тоест, щом те не могат да ходят, аз как да ги науча да тичат? Всичко това, което казах досега, е пряко свързано с темата. Това унищожено поколение означава слаби родители. Когато стане дума за жени, модерните мъже нямат емоционален контрол. Мислят с неправилната глава. Игнорират очевадни червени флагове, защото са счупени от малки. Естествено, същото важи и за жените, които тези мъже избират, или по-скоро трябва да кажа, на които тези мъже се молят на колене да ги удостоят с честта за малко внимание и да влезнат във връзка с тях. Може би вече много мъже, които гледат този клип, си казват: ето, родителите са ни съсипали, какво нас ни хулиш? Да, родителите са отговорни за децата до 18 годишна възраст и не са се справили добре, меко казано, но толкова са знаели и са направили каквото са могли. Тогава не е имало тази информация. Не трябва да им се сърдиш, а трябва да им простиш и да осъзнаеш, че след 18 отговорността е твоя. Всички сме били съсипани, но повечето мъже просто не желаят да участват в своето собствено спасение. Да, били са свидетели като малки на дисфункционални взаимоотношения между техните родители, хаос, драма,
може би обиди или пък насилие. И тук имам предвид по-скоро от жената към мъжа, а не обратното. Поне така показват данните. Ако смятате, че информацията е ценна и полезна, можете да подкрепите канала, като станете член в YouTube или Patreon, и още по-важното, да харесате клипа и да споделите цялата информация от канала с другар, който винаги избира грешната жена. Ставаш на 18-20, излизаш на пазара и търсиш това, което си гледал цял живот в къщи, защото смяташ, че тези взаимоотношения са нормални. Тоест си привлечен към лудите жени, тези, които създават излишна драма и имат много близки до твоите проблеми. До някое време всичко е наред. Връзката е интересна и страстна, все пак тя е луда. Но по едно време става ужасно и нетърпимо. В най-добрия случай се махаш от тази връзка и влизаш в нова с нормално, адекватно момиче. Но тази връзка е скучна и решаваш отново да търсиш тръпката с някоя луда и така се въртиш до безкрай, докато не осъзнаеш проблемите си и не ги решиш. Това според мен е най-честата причина защо мъжете избират неподходящите жени. Не са решили проблемите от детството си и от средата, в която са отгледани, и смятат, че хаосът и конфликтът са нормални неща и естествено привличат жени с същите проблеми. Друга често срещана причина е ниското самочувствие, което отново е породено от средата, в която сме отгледани. Много мъже смятат, че нямат каквото се изисква, за да привлекат наистина стойностна жена. Тоест са дефектни и следователно привличат какво? Дефектни жени. Стандартите на тези мъже най-често включват единствено и само нейния външен вид. Тоест всичко е позволено, ако тя е красива. Ниското самочувствие ги кара да я поставят на пиедестал и смятат, че за да задържат нейно височество, трябва да се държат като фен или като слуга. Последната причина, която ще коментирам днес, е много интересна. Много мъже ще изберат изпочупени жени, защото е по-безопасно. Една нормална, адекватна жена, дори и по някаква причина да се излъже, веднага ще ти обясни по един или друг начин, че не ставаш и ще изисква бърза корекция. Избирайки обаче счупената жена, мъжете си казват: абе, все тая, че тя ще разбере за моите проблеми и недостатъци и тя си има такива, пък и не смятам, че ще се задържим много. Изключително удобно да избегнеш отговорността, болката и усилията, които се изискват, за да си помогнеш, и естествено е много по-лесно да си заровиш главата в пясъка. Тези мъже обаче не осъзнават, че от уж не е сериозно много лесно се стига до няколко месеца или няколко години, а понякога се появяват и деца, които естествено продължават порочния кръг. Същото можем да кажем и за жените и обитаците, които много често избират. За да привлечем една нормална, адекватна жена, първо ние трябва да сме станали това, което искаме от нея. Това означава, че трябва да се сблъскаме с проблемите си максимално бързо, очи в очи, и да ги решим. Този процес е доста бавен и колкото по-скоро потърсим решение, толкова по-добре. Успеем ли да си помогнем и да видим правия път, автоматично веднага ще отсяваме неподходящите жени. Не трябва да забравяме, че правилното отсяване може да ни спести 90-95% от бъдещите проблеми във връзката, така че отсявайте мъдро. Не забравяйте да гледате и предложените от мен клипове, близки до тази тема. Ще се видим скоро!